В това видео ще ви покажа целият процес на изработка на кошница с божури и маргаритки. Оформям кошницата директно върху чашата. Изрязвам тънки ленти и тук виждате как заплитам самата кошница. Използвам светло-кафяв цвят на Fimo. Ето така изглежда тя. С светло-кафяв и тъмно-кафяв пастел правя светлосинки, за да изглежда по-реалистично. С резци изрязвам листенца за божурите. Оформям ги с леки кръгови движения. Използвам червен пастел, като слагам поръчето на всяко едно листенце. Правя листенцата в различна големина и едно по едно ги прибавям, като притискам съвсем леко, за да не слепват едно към друго. Маргаритките правя по същия начин, изрязвам с резци листенца, оформям ги и ги слагам едно по едно, като ги застъпвам. Направила съм и листенца. Слагам си малко лепило, за да е по-стабилно и подреждам чашката. Ако ви харесват, последвайте ми тук и в Instagram.